Там котиви камерата на народа. Всичко имах и накрая към Бог се обърнах.
srce to mi prepuno miga. Najčista iskrena ljubov, eham tvoje to će to da porasne veselo, krasivo i na mama da je talativo. Najčista iskrena ljubov, eham tvoje to će to da porasne veselo, krasivo i na mama da je talativo. Да се отпечатат сърцето и помишленията, за да отбяга
светата на света и всеки мой замисъл на врага, а да следва Твоите повеления и дай Господи отрочно да остане светът и мъж по него, като бъде съединен в подобно време с Божи църква и усъвършен чрез кратките тайни Христа Твоего, тъй като поживее по както да пази печатане по време, по благодатите на Твоя да бъде гради Твой си, и си тия глата на Твоя, който сега ви не живе, и не покони, не Господи, да се помоли, Господи, помилуй, Господи, Бог, не стреца Твоя, че да си възлагам ръката си върху ръбътият на нас, който да си да преведе до Светото Ти име, и да се запази по заслуга клинете, устрани от него старата она е забуда, и изпълни го свяна на бежда любов към Тебе, да разпознае, че си Единичен Бог истинен, единородният Твой Син, Господа нашего Исуса Христа, животворящия Твой Дух. Дай му да постъпва по всички Твои заповеди, да пази угодно на Тебе, защото ако човек стори ти неща, ще живее чрез тях. Запиши в книгата си на живота, нека се прославя върху него Святото име. Името на Най нашия Господ с Христос, когото подобава всяка слава, чест и поклонение, сега ми на било веки на поклонение, на Господа да се помолим, Господи помилуй, вечни води, Господи, който сътворил човека по свободности и подобни си му дава свободно живот вече, после като отпадна, че с единството му призрял, да се уредил, че се вича спасението на света, сам ти приеми повестно царство и това Твое създание, като го избавиш от робството на врага, отвори очите на ума му, за да сияе в него просветата Евангелието, привържи към живота му светел ангел, който да избави от всеки лош замисъл на врага, отложи средства от падащи демони, отложи привидения, изгони от него и всеки лош и нечизлот, който е скрил и се загрязил в сърцето му. Дух на заблуда, дух на ушатаност, и дух на служение, всяко кръстовиде, дух лъжае, всяка нечистота, която се върши по научване от дявола, направи го разумно от стана светото, стадо Христа Твоего, почне член на църквата, осветен син, наследник на царството ти, тъй като приживее по златото да запази печатане по време, по благодати човеколюбе и народния Твой си, за светия благ и покрес, Твой до сега, винаги във веки веков. Амин. Кръстите отговаряш. Отричаш се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му гордости. Отричаш се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му гордости. Отричаш се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му гордости. Отричаш ли се от сатаната? Да. Отричаш ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отрекло се. Духни и приемене ли сега от вършка сатаната. Духаш на зали, куиш. Пак? Наско? Айде върши с това. Съчетаваш с Христа, съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш с Христа. Съчетавам се. Съчетаваш с Христа. Съчетах се. Съчетаваш с Христа. Съчетах се. Съчетаваш с Христа. Съчетах се. И вярваш в Него. Вярвам в Него като в Цар и в Бог. Вярвам в Него като в Цар и в Бог. Вярвам в един Бог, Отец Съдържител, Творец на небето и земята и всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий единородния, който роден от Отца при всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден не сътворен, един същен с Отца и чрез Своето всичко е станало, който заради на човешка и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплотил от Духа Света, до Дева Мария и стана човек, и бе растен за нас при Понтий Пилат и страда, и бе погребан и възкръснат третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да се живи и мъртви, царството му не ще има край. И Духа Света на Господа животворящия, който се трябва Божба, комуто се поклайме и слава на рано Христа и Сина, който говори чрез пророците, и на света Селеска Апостолска църква, изповядане на кръщение за отрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. И поклоним се. Поклоним се на Отца и Сина.
кланям се на Отца и Сина. И Святаго Духа. И Святаго Духа. Единосъща и неразделна Троица. Единосъща и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да спаси живеци, да сте непознали на истината сега, винаги и веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй, владико, Господи, Боже наш, призови радостите нас за светото Твое посвещение, удостой да стая велика благодат, на светото Твое кръщение, сини от Неговото заветно, помилуй за живот вече, изпълни го със силата на Святия Твой Дух, за сини Христа Твой Дух, та да не бъде вече чедо на тялото, чедо на Твоето царство, благомолен и благодат, на единородния Твой си, до Святия Благ, и благодат, да се даде, и веки веков. Амин. Айде, мой пунче. Айде. Виж тя камера. Айде. Защо ги караме? Да. Какво направим това пунче? Така, кръсти, като се дни, като се кръсти, като караме от това. Нали, Алек? Преди кръстите. Стани мир и Валентина, възприеми ти на Божията работа нас, защото си милостиви човек, любец Бог и на Тебе Отца и Син и Святия Дух въздаваме слава, сега винаги във веки веков. Амин. Молитвен стих Отец наш и Господи Исус Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Няма, може да го отива последно, вкарваме го в отарите.
Спирам. Алло. Да, я не знаю.
Здравствуйте!